баща ми. Айде, почвай. Айде. Точно така, браво. Айде, почвай. Много си готов, да, точно така. Над... Ама дай качовите назад, бе. Дето правиш така. Така е. Бачи, давка големи работи, трябва да телефона, бе. Мога да паща ритъма. Браво! Браво! Дай пак. Дигай краката. Браво, много си добър. Лека. Не, това беше в движението, да? Че сега трябва да научиш и Криско така да танцува, бе. Да. Защо ми вика търговеца? Ако танцувам сега, ще ми платиш ли? Викам да. Бързо викам танцуваш. Събра погледите на всички, после държиш ми 2 лева. Що ли ти по-бига да ти събере? Рок-н-рол! Значи те ли изкара тази музика, бе? Музики, бе. Закодирали ли ги хората? Аз съм ги карвала. Не действа, да на мен. Лер, Пуща ме. бре! Да без да по дълбоки води. Браво. Ма да си пази бачинята, бе. Увеличи още! Абе, баба ти като пусна музика пак добре, бе, увеличи го кажа. Чао! Ай, стига! Такива очи. Босния. Аз каталясах вече.